Десетки малки болници в страната ще бъдат закрити след нова година, защото не могат да покрият новите изисквания на здравната каса. Много хора ще трябва да пътуват стотици километри, за да се лекуват. Такъв е случаят с община Ивайловград, където лечебното заведение ще затвори врати вероятно в началото на този месец, а най-близките областни болници в Кърджали и Хасково са отдалечени на 120 километра. За следващата година болницата в Ивайловград е сключила договор с здравната каса само за една клинична пътека – лечение на бронхопневмония. Очакваните приходи са недостатъчни за издръжка на здравното заведение и то ще затвори врати по финансови причини. Издръжката на самото болнично заведение месечно ще струва на общината около 25 000 лева. В никакъв случай не можем да осигурим такива средства, тъй като и сме малка община с много малки собствени приходи. Лекарите специалисти в болницата са 4 и вече си търсят нова работа. Посрещнаха ни само сестрите. Наистина ми е много тежко и с болка мога да кажа само хубави неща за тази болница. В община Ивайловград живеят 8000 души. Ако се наложи някой от тях да постъпи по спешност в болница, ще трябва да пътува десетки километри по тесните планински пътища. Монахините от манастира в село Покрован наскоро са попаднали в такава ситуация. За да гипсират ръката на една от тях, с часове са търсили транспорт до Хасково. Ние сме тук изоставен край и неколко стари хора трябва да ги погребвам предварително, ако няма медицинска помощ. Как може така? Това е според мен най-необходимо. Да. Най-необходимо. Несправедливо. Несправедливо да се затвори болница. Това не е човешко. Да. Общината в Ивайловград е поискала от Здравното министерство да обяви болницата за защитена и да премине на държавна издръжка, но е получила отказ. После поискала тя да се превърне в център за долекуване. Казали им, че трябва да чакат няколко месеца. А до тогава малкото останали лекари ще напуснат града и надали някой ще се върне отново.